Не, бихте ли се представили? Христо Желязко съм от София, военен. Така, имахте проблеми? Проблемите са няколко, криза в коренната област, със съмнение, че са бъбрици. Така. Аз ви прегледах. Невероятно прилича. Просто за това кратко време с тази бърза диагностика човек просто се изненадва, че има такива способности в хората. Добре. Болеше ви доста коренната област отпред? Три дена кризата беше сериозна. Бъбричните кризи всеки сигурно знае, който ги е изпитвал, какво значи това нещо. Да. Сега в момента, сега в момента отслабна. Направихме една процедура, не така? Да. И освободихме там крещените и какво стана с болките? И болките изчезнаха, получава се така, че това натоварване, което съществуваше в тази област, го няма. И може човек да се диша абсолютно и човек диша малко по-свободно, т.е. не малко, напълно свободно. Да. Тъй като до всяка кризата, която имах, просто не можеше да си поеме въздух както трябва. Добре, вярвахте ли, че може да се оправи така? Ми, преди тази случка май не вярвах. Просто тук е невероятна историята. Просто не. Резултата, според мен, е съществен. Абсолютно. Добре, много ви благодаря. Госпожо, вие имахте проблеми с кръвначенство. Да. Как беше врата? От него да почне. Схванат, по-малка амплитуда на движение в ляво и в дясно, по-малка. Сега се освободи след намесата ви. Врата се завърта наляво, надясно. По-голяма възможност за да. Завъртване в двете посоки. И гърба. Имаше и с гърба. И гърба се освободи, получи се една лекота в гръбначния стълб. И свобода на движението на горните крайници, на раменния пояс, въобще на положението на гръдния кош, сякаш се разтвори. И същото нещо и по посока надолу към таза и краката. Таза и краката, да. Навеждате се? Навеждам се спокойно, достигам с длани пода, най-важното за мен е. Готова гимнастичка. Да. То си бях едно време, ама сега мога да се върна назад. Да, но преди това не можехте да го правите? Не можех да стигам, особено след тази криза, която получих болка в тазобедрената област, отзад в гръбнака. И след процедурата тук, която беше внезапна, веднага се стиска за кратко време и се получи ефекта, просто невероятно. Получава човек облегчаване. Някакви претенции тук? Нямам претенции, но по-нататък и всичките други неща да се оправят. Надявам се. Госпожо, вие видяхте как беше гръбначния стълб на госпожата? Да. Това е? Щастлива съм, че тя се чувства... Тя се чувства по-добре. Уверена. Добре. И по-спокойна. Гръбначния стълб беше изпъкнал. Да, изправи се. А сега? Изправи се, изглади се, съвсем имам. Имахте проблеми с врата? Да, врата ми е по-свободен. И главоболието ми е... Казвате, че цял ден ви е болял цял от това? Да. И през нощта, да. Аз събудих от главоболие, 5 часа. Добре, сега? Сега улекна. Говорим ли за кафето? Не, няма. Няма да говорим. Добре. Ами аз много благодаря на цялата група. Мисля, че се... благодарим. Ние благодарим, защото това, което е шокиращо за нас, е, че никой не е допускал, че проблемите ни, които не са от вчера, са с такова естество. Диагнозите, които сме получавали, са тотално различни от къде ли не. Просто... Аз мисля, че ви убедих, че всичко, което казах, е вярно. Да, да. И затова... мисля, че ви изпращам общо взето по-добре. И щастливи. Абсолютно. И готови за пируване.